Днес от 18 часа по ТВ1 въпросите задавам аз, Генка Шикерова. Конституционният съдия професор Янаки Стоилов за процедурното блато, в което затъва смяната на главния прокурор Иван Гешев. Как държавата продължава да губи от КТБ? Бившият директор в банката Георги Христов. Журналистът Мехмет Юмер за ролята на Турция в преговорите между Русия и Украина.